Здравейте, приятели! Сетих се за мои приятели, че искаха ново видео и чудих се и сега си подреждам базата и викам, що да не направя на стила Brainrot малко кратко видео в базата. Другите са Happy Meal. Матео, между другото, който иска трейд да взима, ще трейдим. Еспресона сеньора, клавиатурата, имам една, 3 лева кастурна сторонита и леко по-тъпичките са долу. Може би по-яките са този и този, останалите са тъпи. И този според мен е як. Бамбу Сахур. Сега ще опитам да изиграя играта. И който иска да трейдим. Само ми пише коментар как се казваш. Ето аз как се казвам и готово. Не знам защо купувам като си игра в собствения сървър, ще си само тогава не съм си взимал. Да. Не мога влизам. Какви брейнротове има? Горе-долу тъпички. 6-7 ми го откраднаха. Те са ми взети. Тези ми са паднаха от такото. И доста неща съм си ги махнал. Може Матео да го сложим тук. Матео! Няма как. Тук ще бъдат тези по-слабите, но за мен важни. Двата известни секрета. Или по... What? Какво стана? What? Мислях да приключваме видеото, но... Явно няма да го приключите. Грам клавиатурата тук. Искам да си събера 3 клавиатури и да направя така известния ритуал. Затова това място трябва да ми е свободно. Това да си кача и това си скача. Лавака Сатурнита. Добре хора, чао. Това е видеото за днес. Ще кача може би другия петък или когато намеря свободно време. Чао!